Здравейте отново, това е РТВ, вие гледате Булевард България. А сега е време за няколко цитата от българските блогове. Започвам с блога на Мартин Линков. Паси се извини в ефир. Знаете тази история. Преди 2 месеца господин Паси нарече блоговете простотии, след което имаше изненадващо огромна реакция в много български сайтове срещу това. В петък той беше тук и се извини. Ето какво пише Мартин Линков. 22 май бе исторически ден не само за българската блогосфера, но и за българската политика като цяло. В рамките на няколко минути господин Соломон Паси направи 2 абсолютни прецедента. А. Извини се. Б. Политик отчете важността на блогосферата. Соломон Паси, или поне хората от щаба му, явно са си дали ясната сметка, че лавинообразният ефект, който е способна да създаде една на пръв поглед малка, зле сегментирана и хаотична група от хора, вече не е за подценяване, особено в нажежената предизборна обстановка. Още един коментар по същата тема от блога на Ганчо Русев за една достойна постъпка. Какво пише той? Лично аз искам да поздравя господин Паси за тази позиция и извинението му. Така се прави. Допускаш грешка, засягаш някого и няма нищо по-нормално и човешко от това да се извиниш. Разбира се, не можем да не повдигнем 2 много важни въпроса. Първи, щеше ли господин Паси да се извини, ако ние българите не бяхме заели остра позиция? И втори, щеше ли господин Паси да се извини, ако не наближаваха изборите? Докато отговорът на първия въпрос е почти ясен и по-важното симптоматичен за гражданското общество в България, то точен отговор на втория въпрос едва ли ще получим.